студиото сега за коментар на доклада на Европейската комисия правосъдния министър Миглена Тачева. Добър вечер. Добър вечер и на зрителите на Българска национална телевизия. Това ли е доклада, който очаквахте? С какво той е по-добър от предишния? Това е доклада, който е обективен и който оценява направенето през последните 6 месеца. Бързам веднага да кажа, че това е технически доклад и всъщност остава, както пише и в доклада, съобщението на комисията от 23 юли 2008 година. Има още какво да работим. Ние сме умерени оптимисти и вярваме, че в сътрудничество с Европейската комисия ще постигнем и онези видими и осезаеми резултати, които очаква и българското общество. Доколко шумните арести напоследък са повлияли на оценката на Брюксел? Аз не един път съм изразявала своята позиция, че всъщност е по-добре да нямаме по-късни акции, а да имаме повече свършена работа в досъдебната фаза, внесени обвинителни актове, с убедителни доказателства, за да очакваме и присъди. Присъди. Именно това е един от акцентите в доклада днес. Защо няма присъди? Това не е акцент от доклада от днес. Ако се върнем назад и направим прочит на всички доклади, ще видим, че във всеки един от докладите присъства липсата на присъди, липсата на осезаеми резултати. Къде е слабото ни място? Защо се получава така? Доклада от юли 2003 година каза, че имаме създадени институции. Говорим за Висшия съдебен съвет като постоянно действащ орган, говорим за инспектората, говорим за новия закон за съдебната власт. Днес доклада казва, че тези институции са заработили и то заработили не малко напред, а със значителен напредък. Така е отбелязано в доклада, особено по отношение на инспектората. Висшия съдебен съвет вече е поел своята лидерска роля по отношение на съдебната реформа. Нещо, което комисията очакваше от съдебната система много отдавна. Онова, което трябва да продължим да работим, е това, което казах. Качествена досъдебна фаза, там имаме още какво да работим, то не е напразно е написано, че трябва да се адресират критиките към досъдебната фаза, трябва да се разграничат функции на МВР и на ДАНС, има още какво да правим, но то е свързано с устойчивост на последните промени в наказателно-процесуалния кодекс, а не промяна отново на закона. Както и европейските ни партньори отбелязват, ние ще продължим да следим внесените и предложените закони, как те действат. Тоест, остава да работим по прилагането на закона, по знанията по прилагането на закона и по изпълнение духа на закона. Защо знакови дела се бавят толкова дълго? Обвиняват ни в бавно правосъдие. Вие чухте и от професор Анелия Мингова, представляващия Висшия съдебен съвет, че Висшия съдебен съвет пое нещата действително в свои ръце. Има работна група, която следи всяко едно дело от така наречените дела с обществен интерес. Имаме много точен анализ и на всички други дела, които са забавени като ход на процеса, и по тези дела, които са върнати за доразследване на прокуратурата. Спомняте си, че направихме няколко изнесени заседания на Висшия съдебен съвет, набелязани са мерки, резултатите просто трябва да чакаме да дойдат. Последен въпрос. Какво тогава е най-спешното, което трябва да се направи в очакване на следващия доклад? Трябва да продължим. Къде започвате? Усилията си. Ние още днес набелязахме мерки за продължаване на графика за изпълнение, защото не са отпаднали 6-те бенчмарки, по които ни следи комисията и по които се оценява този напредък. Във всички случаи Министерство на правосъдието ще продължи работата си по концепцията за нов наказателен кодекс и наказателна политика, стратегията за съдебна реформа, новия закон за нормативни актове. Във всички случаи трябва да продължи и работа на Висшия съдебен съвет и на инспектората. Усилия, които и цялото правителство, и всички органи и на съдебната власт полагат. И във всички случаи до юли очакваме повече осъдителни присъди. Всички ние ви пожелаваме успешна работа. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото.